Здравейте! Аз съм Димитър от First Estates и днес се намираме на мястото на най-новия жилищен проект в Левски Г. Този млад и развиващ се квартал предоставя идеалната комбинация от удобство и природа. Локацията е ключова, като само за 15 минути по булевард Владимир Вазов може да стигнете до сърцето на града. А до година, посредством откриване на 3 нови метростанции, локацията ще се превърне в едно още по-удобно място за живеене. Близо до сградата се намират множество училища, детски градини, спортни центрове, включително и Viva Arena, Парк Арена, магазини, супермаркети и други удобства. Сградата ще бъде построена на 9 етажа с 2 отделни входа. Фасадата на сградата е с изключително силна визия, без аналог в района. Използваните материали в строителството са с много високо качество, апартаментите са с функционални разпределения и откриващи прекрасни гледки към всички посоки, включително и към Витоша планина. Цените на зелено в момента са повече от атрактивни, като сградата разполага и с достатъчно паркови места и гаражи на подземно и партерно ниво. Съвсем скоро очакваме първата копка, а самото строителство няма да отнеме повече от 36 месеца. Сега е най-подходящият момент да закупите вашия останен, пристанен или чрестоставен апартамент. Районът е с огромен потенциал, а самият проект по отношение на цена-качество няма налог в района. Инвеститорът предлага гъвкави схеми на плащане, съобразени с вашите нужди. За повече информация, моля се обадете на телефона по-долу.